Привет и добре дошли на моите интернет координати, където си говорим за книги. Първо, искам да се извиня за доста дългата пауза, която се получи тук след последното ми видео. Съжалявам, лято е, жега е, мозъка ми е размъкнат, мързима и така нататък, разни неща се случват, но най-вече нямах терен. Просто известно време тук не разполагах с мястото, където обикновено си снимам нещата. Пък тук си ми е най-комфортно и най-добре си събирам мислите. Така че да, поне през това време си поправих малко изпочупените предни зъби, да видим до кога ще издържат. Добре, сега нещата са нормализирани, всичко си е както трябва и е време вече за ново видео. И понеже тук преди няколко дни излезе новина, че някъде след половин година предстои да излезе поредната книга от Dresden Files, или на български Досиетата на Дрезден. Пък на мен тази поредица ми е една голяма любов и от доста време всъщност имам желание да направя някое видео за нея, обаче все ми изникват някакви други неща, други теми. Сега май баш и дойде времето и съм на тая вълна тъкмо. Това видео е на тема Дрезден, какво представлява поредицата, какви са основните неща в нея и защо ми е любима, какво й харесвам и естествено какви забележки имам, защото аз не може да нямам забележки, нали? Та, ако има някакви хора, които се чудят дали да я подхващат, надявам се това видео да бъде от някаква полза. Здравейте, това е едно бързичко включване от редактиращия клонинг. Така, значи, тези, които се навъртат тук от известно време в канала, са си съставили вече някакви впечатления за мен. И знаете много добре, че аз като почна да говоря, малко забравям да спра. Така че малко се отплеснах аз тук и се спрях чак когато телефона ми умря. Аз на него си записвам. Така че реших видеото да го разделя на части. Много дълго стана. Телефона го съживих. Довърших си каквото имах за казване, горе-долу. Обаче записа все пак реших да го понадялкам. И това видео в момента е просто представяне на поредицата, какво представлява, каква е основната идея, някакви общи приказки за концепцията, силни и слаби страни, така както аз ги виждам. Няма да ви стоварвам тук 100 години бърборене на куп. Става също така и по-лесно избягването на спойлери, защото тук в тази първа част спойлери няма. Напълно безопасно е. Не знам дали въобще ще стигна до обработване и качване на останалите части от записа. Ще видим какво настроение ще ми дойде. За сега ви оставям с моите общи впечатления за поредицата като цяло. Добре, Досиетата на Дрезден е Urban Fantasy поредица, в която действието се развива в наши дни, в Америка, щатите, по-точно в Чикаго. Светът е нашия, точно както си го знаем, само че с добавен скрит, таен, свръхестествен или магически аспект. Скрит и таен е не толкова поради някаква организирана световна конспирация, нали? Не толкова защото за посветените или принадлежащите към този свят има някакво правило или някакъв закон, да ги задължава на всяка цена да се крият и да пазят тайната, ами защото най-вече, защото обикновените хора, огромното мнозинство всъщност, не вярват в съществуването на магии, призраци, феи и прочие. И дори да се натъкнат на нещо свръхестествено, мозъците им обикновено си намират някакво нормално, рационално обяснение, защото просто така се живее по-лесно. Магиосниците пък от своя страна не се напъват също да доказват съществуването на магически свят и магия и свръхестествени същества и сили, защото първо е далеч по-вероятно да ги сметнат за някакви откачани хаховци, нали, и това в по-добрия случай, като в по-лошия случай ще ги сметнат за шарлатани и измамници някакви. Това първо. И второ, защото и на тях така повече им изнася, на повечето. Хари Дрезден е магиосник, който обаче смята, че тази уредба на нещата е глупава, неправилна, че хората би следвало да знаят, да са информирани за свръхестествените неща, които биха могли да бъдат заплаха за тях. И той няма никакво намерение да се крие, открито си рекламира услугите като магиосник. Мисля, че в
в българските преводи, ако не се лъжа, беше чародей. Пуска обяви в бизнес указателите. Има си регистриран бизнес с лиценз за частен детектив и специалността му е откриването на изчезнали неща, вещи, понякога хора. От време на време помага на полицията като официален консултант, когато има някой по-странен и необясним случай. И Дрезден по този начин сам се поставя в положение, където и двете страни го смятат за откачен. Обикновените хора, като видят обява за магиосник, си мислят, че това е някой ненормален, нали? Докато пък магиосниците са на мнение, че Дрезден по този начин доста безразсъдно си търси белята. И Хари не е в много добри отношения с управата, администрацията на магическия свят, защото те си имат управление, институции. Дрезден като цяло си пада малко черна овца и в магиосническите среди леко го недолюбват. Първите няколко книги, там 2, 3, 4 може би, са структурирани като фентази криминалета. Тоест Дрезден има някакви случаи за разследване и там разкрива някакви магически престъпления и покрай разследванията малко по малко научаваме и за всички други елементи в поредицата, т.е. за героите, включително самия главен герой, който се изгражда и развива постепенно, другите герои, които населяват света, самия свят с различните му фракции, баланса на силите, с историята и предисторията на събитията и въобще цялата картинка. В първите книги също така е много очевидно наследството от нуар жанра. Може да сте ме чували да споменавам преди. Нуар криминалетата са ми на мен много голяма слабост и от колешна голяма любов. Макар че в голяма степен има минала модата. Не мисля, че в момента има много автори, които пишат нуар в съвремието. Този тип истории действително пасва по-добре на друг вид епоха, на други времена. Но тук в Дрездените, поне в първите книги, Бъчър определено много стабилно и с много голяма любов, очевидно се опира на традициите от нуара. Имаме честния, праволинеен, неподкупен частен детектив, който е корав и дори груб понякога като поведение, но отвътре е с добро и чувствително сърце. Имаме това, че поради честността си и достоинството си героя е перманентно закъсал за пари и се притеснява дали примерно ще може да си плати найема и разни такива неща. Имаме скромен офис, откъдето работи той, имаме мафиоти, гангстери и ченгета, някои честни, други корумпирани. Има идеалисти, и гадняри, фатални жени, бъркащи са журналисти, където не има работата, клиенти, на които може би не има съвсем чиста работата и някакви такива подмолни мотиви, интриги, ножове в гърба, въобще целият арсенал на нуар традицията. Барабар с задължителните мрачно-иронични коментари. Да било то върху човешката природа, обществото и така нататък. И естествено разказ в първо лице от гледната точка на главния герой. Това, между другото, въпреки че за мен беше изненадващо, изглежда е една от причините някои читатели да не се разбират с тази поредица. Тоест, това наследство от нуар криминалетата. Да, поредицата е свръхпопулярна, с милиони фенове, но също така си има и критици. Едно от нещата, които съм виждала неколкократно да се споменава от нехаресващите я е това не ми допада, защото аз просто не харесвам криминалета. Така че това да го имате предвид. Ако не харесвате криминални истории като цяло, има вероятност и първите Дрездени да не са вашето нещо. Аз това не го разбирам, как е възможно да не се харесват криминалета, но свят широк, хора всякакви. По-нататък този формат на отделни случаи за разследване малко се поизгубва. След четвъртата книга, може би към 5-6 там някъде, вече са понабрали инерция няколкото основни сюжетни арки, които обхващат по-дълбоки и по-широки конфликти. Извинявам се за поведението на котараците. Това е Плюшена котка и е талисмана на канала. Както казвах, сюжетните арки обхващат по-дълбоки, по-широки конфликти и действието в тях е фокусирано върху участието и ролята на Дрезден в тези конфликти. И те не се побират в
в рамките на разрешаването на някакво конкретно престъпление. Тоест, залавянето на убиеца, приключване на случая. Нали? Има няколко завивания. Всичко в космика. Има няколко завивания обратно към този формат в по-късните книги, но като цяло нещата стават много всеобхватни, на много повече нива. И заедно с излизането от формата на отделните случаи, също така намалява и нуар атмосферата и аромата. И от поредица фентази кримки това се превръща в едно доста високомащабно и много широко разгърнато фентази с много повече дълбоко светостроене и история и залози, отколкото изглежда в началото. Добре, какво харесвам аз в тази поредица? Нещата, които вече споменах. Светът е сложен, дълбок, изграден с много внимание, с много причинно-следствени връзки, с много заимстване и интерпретиране на елементи от всевъзможни митологии, които са напаснати по много хубав начин, така че да не си пречат взаимно. И всичко това е поднесено по много смилаем начин, на малки порции, органично в хода на действието, без огромни инфодъмпове. Харесвам сюжетите и обратите и начина, по който загадките се разплитат. Харесвам криминалета по принцип, така че и тези няколко първи книги, които по всеобщо мнение са по-слаби и по моето също, но други теми допадат достатъчно. Да, доста очевидно е в началото, че автора все още се учи и не си е напипал съвсем точния стил и ритъм на разказване, но все пак харесвам стила на Бъчър и начина му на изразяване. Той е един от авторите, чието хумор на мен ми пасва отлично. Това е нещо, което съм споменавала неведнъж. Хумора не е никак лесен за писане. С редица автори, включително другия ми любим автор Сандърсън, примерно имаме разногласие по този въпрос. На немалко места, където той си мисли, че е смешен и забавен, аз не мисля така. Но Дрезден резонира точно с моето чувство за хумор и майтапите се получават. В моите очи поне. Ще сложим, между другото, тук няколко цитата на екрана за илюстрация на няколко неща, които така са успели да ме разхилят качествено. От друга страна, в книгите има и някакви моменти, които са покъртително емоционални. На едно-две места дори са ме просълзявали, което е забележително, понеже аз съм дебелокожа магария, по принцип не рева на книги. Сега, за да си спазим традицията, трябва да си кажа и критиките. И едно от нещата, които вече го споменах, първите книги са осезаемо по-слаби, не толкова интересни, колкото от, да речем, четвърта-пета нататък. И то не толкова, защото са единични случаи. Аз вече казах, че харесвам криминалета, харесвам разследвания, но усеща се как автора все още не е много сигурен какво точно прави. Още се учи как да разказва, как да структурира конкретно криминале, защото и в трите книги разкриването на случая ми беше леко разочароващо. Да, случват се някакви важни неща в контекста на цялостната история. Не може да се мине без тия книги. Там се полагат основите на неща, които се разгръщат по-късно. Но нека да го кажа така, като фентазите бяха по-добри, отколкото като криминалета. Като криминалета просто лекичко издишаха. Това ми е основната критика към тях. Другата ми основна критика е към последните книги, за сега последните, където пък имах чувството, че основният конфликт беше вкаран малко на сила. Тоест, връзката на всичкия екшън там, където го има, с арките, които сме следили до сега, беше малко повърхностна. На мен поне ми стоеше така. Просто от никъде ни стовари един нов злодей, с който трябва да се разправим, защото иначе ще свърши света. И всичко останало, т.е. нещата, които на мен всъщност ми бяха важни, някакси като че ли останаха на заден план. Но пък не всички читатели са с това впечатление, така че може и в мен да е проблема, може да се приема за въпрос на вкус. И сега, докато сме на тема критики, не мога да пропусна една основна, която не идва от мен, но така се чува из интернета. Аз не съм съгласна с нея, но това е една от най-честите критики, които ще видят относно поредицата. А именно, че героят или авторът е сексист и женомразец. Базирано основно на начина, по който са описани повечето женски персонажи през погледа на главния герой, а именно има огромен фокус върху външен вид,
физическа привлекателност и сексапил и много се набиват на очи описанията на бюстове. Това е нещо като запазена марка на Дрезден. Дрезден просто не може да спре да точи лиги, фигуративно казано, нали, по гърдите на всяка жена, която срещне. Това не го оспорвам изобщо. Това е така. Хари Дрезден е, поне в началото на поредицата, той е млад мъж, на който изключително много не му върви в романтично-интимната сфера и общо взето през цялото време е много силно сексуално неудовлетворен. Въпреки това, когато на мен някой ми бъде описан като сексист, аз очаквам това да проличи в поведението му или поне в мислите му, в отношението му. Да, има го този мъжки сексуално заинтересован поглед и очевидно за много читатели това е равносилно, еквивалентно на сексизъм и обектифициране, увеществяване, котанчета. Тоест, възприемането на жените не като човешки същества, а като някакви вещи, нали, като някакви пособия за сексуална употреба. Което мен пък ме кара да се чудя, аз и тези читатели, които са на това мнение, едни и същи книги ли сме чели и те въобще познават ли някакви млади мъже в истинския свят, защото аз такова отношение и такива виждания във вътрешния свят на Дрезден не виждам. Сега, аз съм жена. От позицията на жена мога да потвърдя. Страшно дразнещо е наистина, когато говориш с някой мъж за каквото и да е и той само те зяпа в циците. Нали? Следно това е единственото нещо в твоето съществуване, твоята личност, което има някакво значение. Но това не е ситуацията, която имаме при Дрезден. Да, той много обръща внимание на всякакви женски извивки и така секси части. Да, той страшно много мисли за секс, но в същото време Дрезден не мисли за жените като за вещи. Той не смята, че единствената им функция е да бъдат сексуални обекти. Не ги вкара в някакви рамки или някакви стереотипи. Не се отнася към тях с презрение или пренебрежение или снизхождение. Не смята, че мястото има само в кухнята. Няма проблем с идеята за жени в ръководни или овластени роли. И нито за секунда никъде няма намек, че смята жените за по-слаби или по-неспособни или по-глупави или по-некомпетентни, просто защото са жени. Нали, той се отнася към всички с уважението, което са си заслужили с действията си, независимо от какъв пол са. И много му се иска, но това не го прави сексист, просто го прави един много загорял млад мъж, на който не му излиза късмета достатъчно често. И да, прекалява ли автора с тази твърде сексуално обострена мъжка перспектива? Определено прекалява. Затова изобщо не споря, дори и аз съм въртяла очи неведнъж. Но да се твърди, че това е сексизъм, за мен това е признак на неразбиране на дефиницията, на яснота относно това, що е сексизъм и защо сексизма е проблем. Нали, сега има и едно друго нещо, което прави впечатление. Това е, че всички жени са описани като супер привлекателни и неустоими, което също се дава като пример за нали, поглед върху жените единствено като физически обекти. И пак не съм съгласна, защото първо, за част от женските персонажи в поредицата има вътрешно светови причини да са неустоимо привлекателни, защото това има част от магията, от магическите способности. Т.е. някои от свръхестествените хищници по този начин си ловят жертвите. И второ, одеве споменах за нуарските корени на поредицата и фаталните неустоими красавици са един от баш традиционните стълбове в нуара. Дали това е клише като елемент? Да, разбира се. Но в случая това просто допринася за това усещане за намигване към нуарската традиция. Не служи за омаловажаване на ничия личност, така че поне лично на мен съвсем откровено не ми пречи. Това не означава, че аз по принцип съм сляпа за този вид проблем в литературата. Не означава, че патриархията ми е промила мозъка. Бъдете спокойни, напротив, достатъчно съм чувствителна към подобни черти и подобни тенденции там, където наистина ги има, дори в книги, които иначе харесвам. Просто тук не ги виждам. Чела съм книги, където героите наистина са сексистки свине
и можете да ми вярвате, разликата се вижда от километри. И едно последно нещо, още по-налепо ми е, когато този сорт критики идват от читатели, които, основно от читателки, които иначе нямат проблем с харесването и романтизирането на токсични отношения и дори буквален сексуален тормоз в редица романтично-еротични истории. Обаче, иначе е голям проблем, нали, че Дрезден се захласва по цици. Край на ранта, просто имах тук някакви емоции за изливане, сигурно усетихте. Ако някой не е съгласен, за това са коментарите, заповядайте да спорим. И тук реших да отсека останалата част от записа. Заповядайте в коментарите, ако искате да си говорим за Дрезден, ако сте чели поредицата, ако сте чели части от нея, или пък възнамерявате да я почвате, или там на какъвто и да е етап да се намирате. Приятно четене! Ще се видим в следващото видео.